Въпроса. Нар. Към втората града. Удар с глава. Получава се възможност за Левски. Какъв пропуск! Какъв първи пропуск на сините в този матч. Тук си струваше наистина да видим гол. Венци Христов обаче от непосредствена близост не можа да намери вратата. И що още веднъж удара с глава. Топката падна на кръка на Христов. Той бил в движение. Макар че виждате, беше задържан. Може. Много сигурни бяха гостите, че тук на стадион Георгия Спарухов ще бъде по-лесно. Сега обаче Нар. Да видим какво ще направи Франсис Нар. Ще търси ли подаване? Не. Удар на Франсис Нар! И това е 1-0 за Левски. Страхотно изпълнение на Франсис Нар. И сините повеждат в 22-та минута. Още веднъж погледнете отиграването на Франсис Нар. Страхотно изпълнение. Много малък ъгъл. О, не! В левия ъгъл на Ханданович. Пусна топката Нар. Изключително хладнокръвно отиграване. Минев. Венци Христов. Финтове на Венци Христов. Отново той. Удар на Христов. Спасяване на Ханданович. Бохар. Това е опасно. Таварес. Удар на Таварес. Йоргачевич е на място. Янджа отляво. Опасно центриране на Янджа. И какво спасяване на Йоргачевич. Топката трябва да бъде изчистена там. Греда. О, господи, Левски оцелява в тази ситуация. Не може да бъде. О, не. Какво свири съдията? Съдията да не даде дуспа. Сините спорят с него и най-вероятно е точно така. Дано да се заблуждавам. Какво се случи тук, да видим още веднъж. Центриране, ето го удара, спасяването на Йоргачевич. След това удара на Новакович в градата. О, влизане, опасно влизане на Пиргов. Опасно влизане на Пиргов. Да видим дали действително съдията е показал дуспа за състава на Марибор. Това е лошо. Ако съдията тук е свирил наказателен удар, това е лошо. Иначе спасяването на Йоргачевич беше феноменално. Таварес. Какво спасяване на Йоргачевич! Феноменален Боян! Става на Левски един гол. Виждате колко мощен беше удара на Таварес и каква изключителна реакция прояви Боян Йоргачевич. Но опасно. Прохаска в наказателното поле, опасно центриране на меса на Ханданович. Александров. Сега може да центрира Александров към втората града. Има ли там кой да играе с глава? Най-ниския на терена, може би. Далечен удар, доста опасен и Йоргачевич. Минев. Центриране на Минев към Аниете. Да видим сега какво ще направи Христов. Удар в близкия ъгъл. Аут. Чувствие. Сега Костадинов опитва да стреля. Нищо. Няма значение, че удар е неточен. Все още Христов. Прохаска. Двойно с Аниете. Топката е към Прохаска. Ще успее ли да я вкара Прохаска? Не. Последен момент Ханданович спасява. След това удар града. О, каква възможност. Тук отново се поколеба защитата. Прохаска играе едва с глава и след това Костадинов. Висока топка. Кой ще играе с нея? Пиргов след това имаше добавка. Георги Костадинов не можа. Венци Христов. Аниете търси позиция в центъра. Точно към него е топката. Сега Нар. Удар на Нар. О, не, встрани от вратата. И веднага топка за Байдо отляво. Много опасно центриране. Йоргачевич спасява Таварес. И гол. О, 1-1. В първия случай, в който игра с топката току-що влезлия Грегор Байде. Резултата е този. А реално погледнато, това беше първата възможност през второто полувреме. Любопитно е, че Александър Александров бе човека, който като че ли закачи тази топка. А, не, имало удар с глава на Миливоя Новакович. А след това удара на Маркош Таварес беше безпощаден. Минев. Добро подаване. Венци Христов! Христов! Аут! Какъв пропуск! Денойер. Удар на Денойер, но възможно за далечен удар на Деса! Удар и спасяване на Ханданович.